Аз какво съм и направила, че после казва, че аз съм и направила, аз и продавам, как се казваш, аз си продавам нищо. Как? Първо каза, аз обичам слайм, после ми казва, аз какво, бля, бля, бля. Вах! Това е много. Сега 300. Какво? Please give me more slime. Please. О. Малко се вдарих. Yes! Вече имам толкова пари. И за ресток. Моля, айде по-бързо, мъжено. Буквално вече имам всичко. Dude, I don't want. Аз не искам твоя слайм. Ето, че 252 лева. Или както се казва, така не. $. Аз обичам слайм. 252 пак същото. Така. О. Ето. Чакай какво. Ти наистина направи за мен забравих се тая. О, здравей, човече, що идваш към мен? Имам 590 общо.